Днешният епизод е част от нашата мини поредица във Vox Nihili на тема Платоновите диалози. Той е в колаборация с Нов български университет и в него засягаме актуални теми през диалозите, като новият от тази поредица е Красивият диалог за големият хипи. А с мен са Стоян Ставро и Христо Тодоров, с които се опитваме да го разчепкаме и може би ще разберете защо е голям големия хипи и какво всъщност е красивото. Приятно гледане! Хипи, нищо не знаеш, Сократе, за успехите ми в тая насок. Ако знаеш само колко пари съм направил, би се изумил. Изобщо почти съм сигурен, че съм направил повече пари, от които и да е други двама софисти взети заедно. Сократ. Хубаво е това, дето казваш, хипи. Сигурно доказателство е за твой ум и за това, колко надвишават съвременните софисти древните. Според тебе излиза, че едновремешните софисти са били крайно невежи. Казват, че на Анаксагор се случило обратното на това, което ви се случва на вас. Получил в наследство много пари, но не проявил никаква грижа и всичко загубил. Толкова глупав умник бил той. И за другите древни разказват подобни неща. Та затова мисля, ти привеждаш прекрасно доказателство, че съвременните софисти са по-умни от предишните. И повечето хора са на това мнение. Умният трябва да бъде умен, главно за себе си. Значи определението е следното. Умен е този, който направи най-много пари. Кое не е така? Чухте го за първи път по Vox Nihili, един от подкастите на Рацио. В изпълнение на Сократ, нали? Прочетено от Свяста. Точно така. Това е супер, и между другото е супер релевантно отново, нали, с цялата ни тематика на разговорите, които на диалозите на Платон, че те са тежко релевантни към нашите модерни проблеми и неща, които ни вълнуват. В случая това беше големия хипи. Да, това е началото съответно на диалога големия хипи. Добре, ами какво ще кажете, момчета, да се опитаме все пак да дадем малко контекст, какво представлява този диалог, като, нали, както по стара Vox Nihili традиция, нали, след това ще почнем да го нищиме точка по точка. Христо, искаше ли да дадеш една рамчица? Да. Сега, нека почнем от това. Къде се води диалога? В Атина. Mm-hmm. Пак в Атина. Хипи е от... не е атинянин, той е от Елида, дошъл е от Елида в Атина и той и на него му предстои да произнесе една публична реч, на която той възлага големи надежди. Какви са надеждите? Да спечели пари от тая, от тая работа. Два дена преди въпросната реч, той разговаря с Сократ. Само двама са, няма други участници в диалога. Веднага трябва да кажа, че има два диалога, които са на името на хипи. Единият е малкият хипи и другият е големия хипи. И двата диалога се отнасят към една обща ситуация. Идването на хипи в Атина, за да говори, да изнесе хубава реч пред атиняните. Защо сега малкият хипи и защо големия хипи? Защото се различават по размер, по големина двата диалога. Големия хипи е доста по-дълъг от малкия хипи. Иначе имат съвършено различни теми. И докато на единия, на малкия хипи, темата му е лъжата. Дали е по-хубаво да си съзнателен лъжец или да си несъзнателен лъжец, това се разисква там. Тук темата е красивото. Ние след малко ще кажем как се влиза изобщо в тая тема за красивото, по един безкрайно такъв непринуден начин. Но може би и това да добавя, докато авторството на малкия хипи е сигурно, тук сме сигурни, сред изследователите няма разногласие по това дали Платон е автор. Смята се, че Платон е автора на този диалог. За големия хипи от 19 век насетне има спорове за тая работа. Има големи изследователи на Платон, историци на философията, като Едуард Целер, като Фридрих Хюбервек, които имат големи съмнения, че Платон е написал този диалог. Предположението е, че Платон е
нахвърлял сюжета, а пък някой от неговата школа, негов ученик е написал самия диалог. Тъй или иначе, обаче е международна конвенция. Това, че въпреки тия съмнения, той се публикува като Платоново произведение в сборниците с диалози на Платон и така. Едно последно нещо, един времеви маркер. Предполага се, че диалога между Хипи и Сократ се води някъде около 421-420 година преди Христа. Значи по това време се води една огромна, голяма гражданска война в гръцкия свят. Това е Пелопонеската война. Там воюват два съюза. Единия е Атинския морски съюз, другия е предвождан от Атина, а другия е Пелопонеския съюз, предвождан от Спарта. И има през 421 година има един кратък период на едно сключено примирие, което се нарича Никиев мир. И се предполага, че Хипий се появява в Атина и разговаря с Сократ и върши тия работи там, речи работи в този период, когато войната е спряла. След това тя започва отново и завършва чак през 404 година. Това са 27 години война, от 431 до 404 година с победа на Пелопонеския. И между другото, Спарта присъства в първата част на диалога. Да. Така с една закачка отново от Сократ, който... Куриозен начин. Да, доста спокоен. Така, доста интересно. Иронията прилива от Сократ още от самото начало и нали, стига до извода, тъй като спартанците не обичали Хипи или по-скоро не са учили от Хипи, те имат традиция, не са учили от чужденци. Да, от тях е необичайно децата се обучават по чуждому, т.е. нали, децата не могат да дават пари на Хипи и поради тая причина нали, Сократ го пита сега по-добре ли е децата всъщност да се учат от умни хора като тебе, нали, или трябва да се спазват традиционните закони и да се учат от бащите си, които очевидно не знаят повече от тебе, нали, защото ти си най-добрия. Нали, в крайна сметка, да, те по закон учат традиционно образованието си, но всъщност закона уж трябва да е полезен, пък не е полезен, защото той им забранява някакси да се учат от тебе най-великия. А ти си велик, защото си спечелил много пари. Нали, и по този начин Сократ стига до следния извод. Нали, отново, нали, по повод малко на адрес. Тук не знам дали е за сметка на спартанците, но нали, те са използвани като и значи, казва той, спартанците нарушават закона, като не ти дават пари и не ти поверяват синовете си. Значи то се получава някакво много парадоксално положение. Спартанците са готови да изслушат Хипи, обаче само за сведение. Не му дават пари. Защо? Ами защото те сами могат да си обучават своите младежи, да си възпитават своите деца и сега той е дошъл, говори учтиво е, ще го изслушаме човека, ще го изпратим поживо поздраво, ама няма да му дадем и петак за тая работа. И Хипи е леко раздразнен от тая работа. Да. Той с неудоволствие говори за тая спартанската история. Той Сократ нарочно го бъзга, нали, леко да го дразни. И Хипи не е много доволен от тая работа. Тогава още не е имало концепцията за пробоно. Еми, да, особено при софистите. Да. Но древните, както казахме, чухаме нали, какво казва Сократ, са били по-наивни. Да. Но новото поколение вече се ориентирало доста по-добре. Нали? Вече инфлуенсърството трябва да, както казва дъщеря ми, ти от тези подкасти в Рацио, печелиш нещо, не е какво що се занимаваш. Да. Си хипи, ето ти го, хипи. 400 година преди Христа. Най-малкият хипи, да. 400 години преди Христа. Е било релевантно това като въпрос. Една студена вода, която вече не е студена, между това само вода. Дори студена вода не пием тук, да. Да. Така че, да. И сега как се влиза в темата за красивото? Значи, може би да кажа нещо по-общо. Много са странни начините, по които се раждат темите на Платоновите диалози. Те като че ли падат от небето. И в дадения случай, значи нищо в въведението, в което се говори тук за парите, Спарта, законите и така нататък, не подсказва, че ще приказват за красивото. И в един момент Сократ вика, бе, хубаво си дошъл ти тук сега в Атина. Ясно е, че си много учен и умен. Човек, това го разбрахме вече. Да взема да ти питам аз нещо, което ме пита един друг човек. И тук се въвежда една непозната трета фигура, трети участник в диалога. Той е въображаем този участник. И той вика, бе, питаме един човек и ме затруднява много с това какво е това красивото. Като трудността идва от там, че той пита какво е красивото само по себе си, самото красиво какво е.
И хипи първоначално, защото с навирен нос, каза, о, това е лесен въпрос, това много лесно ще ти отговоря, Сократ. Един вид Сократ го моли за помощ. Mm-hmm. И му каза, един ме пита, тук аз не знам какво да му кажа, па ти поне си много учен mm-hmm. и много умен, кажи ми, моля ти се да се отърва от тоя. За един приятел питам. Да, да. Точно класиката, така, да. За един приятел питам. И оттам насетне, той е трети участник, нали, тая скрита персона, присъства през цялото време в диалога. И в самото начало той си моли да не му, как да кажа, да не му обръща внимание, но той ще възразява. Нали? Но мислиш ли, че ще ти преча с нещо, ако подражавайки му, додето отговаряш, възразявам на твоите аргументи. Тоест, той вкарва още самото начало един дисклеймер и казва, аз ще ти възразявам, да знаеш, ма това не е, защото не ти вярвам, а защото онзи е много проклет, нали, и трябва да... И трябва да е подготвен. Не, защото, добавя Сократ, аз съм добър във възразяването. Да, аз съм доста опитен, казва. Ако нещо, в нещо съм добър, той е във възразяването. И два аргумента стават, две основания. Едното, защото онзи е много такъв досаден и натрапчив и не спира да пита. И да. Второто е, защото пък аз мога да възразявам. Разбира се, възразявай колко ти искаш. Да. И вече оттам насетне започва. Композицията на диалога е много проста и линейна. Ние преди няколко месеца говорихме за Протагор. Там хипи само се мяркаше заедно с другите софисти, но той там нищо не казва. Нали, само прави пари. Да. Точно, че няма пари, затова не казва нищо. Да, просто присъства само като мизен сцен. Но диалога Протагор е с много по-сложна композиция. Значи много по-трудно е да го разкажеш Протагор, отколкото да разкажеш големия хипи, защото фактически диалога представлява 6 опита с един такъв съпътстващ, последен такъв апендикс малко, допълнителен опит, да се дефинира красивото. 3 от тези опити ги прави хипи, другите три предложения са на Сократ. И финала е такъв, че пак не стигат до общо споделено, удовлетворително, така да се каже, окончателно определение на красивото. Финалът е, може би, най-хубавата част от диалога, но ще стигнем и до него. Да. И... Трудно е красивото. Точно така, че е трудно красивото. Да, трябва да го докаже първо Сократ, да, и минава през 6-те кръга на ада. Целият път трябва да се извърви. И така, как се впускат в този диалог? Смисъл, кое е първото нещо, което му поставя на хипи? Хипи, нали, първоначално съвсем лекомислено казва, о, това ли бе? Че е красиво, с това го знам, веднага ще кажа какво е. И дава едно предложение, което е безумно. Ама е съвсем логично, хем безумно. Е логично, но той издава едно пълно неразбиране за това, какво го пита Сократ. Сократ го пита какво е самото красиво и той казва, красивото е красиво момиче. Браво на теб. Добре, ама... Първото, което... което идва на ум, да. Добре, ама след това много бързо в този кратък диалог с Сократ се намесват. Да, не, можеш ли да кажеш красива кобила? Да. Мога да кажем красива. Красива телва. Да. Може ли да се каже? Не се нареждат ни такива предмети. Е, добре, а тогава не е момичето красивото. Значи красивото трябва да е нещо по... общо, което да е присъщо на всичките тези неща, които ние ги определяме като красиво, като красиви. Добре, ама хипи и тук, и когато на прага на второто определение, пак върши същата грешка. Значи той не може да прави разлика между абстрактно и конкретно. Mm-hmm. Той дава все конкретни примери за красивото, а Платон го пита за нещо абстрактно, за идеята за красиво. Ама това е много важен конфликт, според мен, в съвременността. Това е емпиризма, нали, в примисленето. Mm-hmm. Нали, в крайна сметка, какво ме интересува някакво красиво? Защото още самото начало, между другото, има една част от диалога, преди първата дефиниция всъщност, в която хипи казва, нали, кое е красивото е въпроса. Mm-hmm. И Сократ му казва, а мене ми се струва, хипи, че не това пита неговия, нали, въображаем опонент, нали, който го тормози, а какво представлява красивото. Mm-hmm. И всъщност хипи не разбира каква е разликата между въпроса кое е красиво, на което той отговаря. Mm-hmm. Красиво е момичето, делвата, коня, лирата, после има. А всъщност Сократ го пита не това, а какво представлява красивото като идея. Тоест, нали, трябва ли да търсим, нали, неща някъде и да ги казвам, ето това е красивото, с пръсочи го, или трябва просто да търсим, нали, една идея, дето, нали, в една защита друг на
бързо. Да. Не е изцяло безумно. Не, това, не, не, защото... напротив, напълно логично е да търсиш емпирически да, красиво. Да, покажи ми примери и аз ще обобщя накрая. Точно, защото ако си представяме, примерно, не е в същата категория, но ако си представяме цвят, нали, ето, примерно, той носи червена тениска. Нали, или там тъмночервена, винена, както и аз нося винена тениска. Да, не сме се наговорили, въпреки че имаме и същите дънки. Не, накрая ще имаме идеята за червената тениска. Да, но съответно ти да обясниш какво е червено извън примера, извън физическото, то е нонсенс. Смисълто просто е някаква абстракция, която е необяснима. Е, да, не, но това с червеното, това попасва на червеното, аргумента на хипи, защото... Това е първично качество, mm-hmm. такова. Това е нещо, което няма как да знаеш какво е червено, преди да си виждал червено. Точно. Значи, има един разкошен мисловен експеримент, той е от 20 век. Той е този експеримент с Мери. Да. Значи, изхождаме от това. Такова е условието на експеримента. Има една въображаема Мери, която през целия си живот живее в една затворена среда, в която тя вижда само черни и бели предмети. Нищо такова. Mm-hmm. Същевременно обаче, Мери е безкрайно умна, по-умна от хипи, и успява да научи теоретично всичко, ма наистина всичко, което може да се знае за цветовете. И загадката е тая сега. А когато извадят Мери от тая, примерно стая, в която има само черни и бели предмети, тя за първи път види зелено, червено, синьо и така нататък, тя ще й помогне ли това знание за цветовете? Нали, и ще там, научи ли нещо и ще научи ли нещо ново? Точно така. Ами отговорът е не, защото има такива неща, които трябва да ги изпиташ първо, mm-hmm. за да можеш така изобщо... Така квалия. Квалия, mm-hmm. точно така. За да се закачиш, да се закачиш за тях. Но фактически нека Сократ довежда, наистина тук става брутална иронията, довежда той аргумент с красивото момиче, кобила, лира, делва и така, mm-hmm. нататък до абсурд, доказва една красива маймуна. Да. Когато сравниш, казва той, една красива маймуна с един красив човек, кой ще е по-красив? Ясно, че човека ще е по-красив. При сравнение да. Излиза така, че мярата на красотата не се появява изобщо. Ти интуитивно можеш да сравняваш кое е по-красиво, кое е по-не красиво, но има такива степени на красота. И за може това не можеш. И този с примери не можеш да го хванеш това. Mm-hmm. Както и нали, маймуните с хората, но също така девойките с Божия род. Точно, това е последната стъпка. Да. Казва, добре, ако тръгнеш да сравняваш пък хубавото момиче с боговете, там е не са измеримо. Ама те не са красиви, ами само красивите момичета. Те са екстремно красиви, да. Дали, за гърците. Не могат да бъдат няма по-красиви същества от боговете. И от тази гледна точка при съпоставка личи това, че примерите дават само релативно относително красивото. Но не могат дори да ни доближат до идеята за красота изобщо, което се търси. И познай какво идва. Нали, пак нещо, което според мен ти ще оцениш. Нали, то е високо даже го оцени. Кое е красиво, казва втори опит. Нали, това е втората дефиниция. Златото. Нали, защото то украсява всичко. Нали. Става красиво, ако се разкраси с злато, казва. Нали, което е много любопитно. Вече, не, това е много находчиво предложение. Да. Защото хипи разсъждава така. Кое е онова нещо, с което ние украсяваме другите неща? Еми, златото. Златото е най-ценното нещо, с което украсяваме другите неща. Значи, мярата на красотата ще трябва да бъде златото. И тогава обаче той въображаемия не мирясва. И казва, да, ама в такъв случай най-великият гръцки скулптор Фидий, що е направил статуята на Атина в Партенона от слонова кост, а не е направил очите и от злато. А сега, де? Да. Ами използвал и камък на всичко. Да, па и камък и такива работи. Изобщо, значи може да се посочи контрапример. Може да се посочи пример, в който може да украсиш нещо и нещо да стане красиво, без да използваш златото. Да. Има леко суетене около това предложение, ама то с примера с Фиди много бързо
пада и тогава то прераства в нещо, което е вече интересно и по-нататък има място. Да. Сократ казва, бе, да не би пък красивото да не е непременно златото, а да е подходящото. Онова, което е подходящо за дадения случай и така нататък. На този етап те го оставят това обаче. Много ми е интересно, че не са дали и обратния пример между с златото. Не, защото, нали, примерно, защо нещо не е използвано злато, едното, а другото е да имаш нещо, което е отвратително и да му сложиш злато. Примерно да сложиш една златна огърлица на едно лайно. Ето тогава пак няма да е красиво. Но ето това води подходящо. Към подходящото. Точно така. Това, да, води, това води това към... Но само, че по обратния ред. Да. Той дава пример всъщност с двете лъжици, нали? Точно така, да. С делвата с каша и с двете лъжици. Да, дали трябва да е златна или всъщност трябва да е смокинова. И казва, смокиновата е по-подходяща. Създава един специален дъх на супата, нали? По-така, по-така. Да, не, с златна... Не става. Така че подходящо се появява, но наистина не го развиват. Не го развиват по-късно вече. Подходящото прераства в полезно и тогава вече въпросът опира може ли красивото, ама той е при по-късните по-късните дефиниции. И сега след това обаче идва едно трето определение, което е много интересно. Да. Защото до този момент хипи дава примери, конкретни примери за красивото, които се отнасят до неща, до вещи. Изведнъж обаче той сменя цялата основа на разсъждението и казва, абе, красиви ние наричаме цялостни етоси. Ето, например, гърците смятат, че щастлив е оня човек, който е богат, който е здрав, който е почитан, който по подобаващ начин погребва родителите си, по който потомците му по подобаващ начин го погребват и така нататък. Значи става дума вече за представата за щастие. И сега тук аз имам две неща да кажа. Едното е, че гръцката представа за щастие, това е едно от нещата, това, според мен, е едно от най-ценните наследства от античността. Тя корено се различава от нашата съвременна представа за щастие, но е много по-мъдра и много по-комплексна. Защо? Защото щастлив е оня, дали е щастлив един човек, личи след като умре. Защо след като умре? Ами, защото можеш да се изложиш в последния миг от живота си. Никога не е късно да се изложиш. И за това, когато умреш и когато другите кажат, вече от странична гледна точка, кажат, аз какво съм. Нали, това е красиво вече. Той я живя както трябва. Фактически най-голямата... Аз сега не помня дали го разказах това в предишния подкаст, тая история с Херодот и Крес. Айде да ви я разкажа пак. Да, да. Ако я имаме, ще падне. Значи, има една история от историите на Херодот. Тя е по-ранна от тая работа. Херодот разказва, че атинския законодател Солон тръгнал на пътешествие на изток. Обикновено мъдрите хора ходят известно време и учат на изток. И Платон, и той има такъв епизод от живота си, няколко години се пилее на изток по Египет, нагоре, надолу и така. И Солон тръгнал на изток и в средата на Мала Азия попаднал в царството Лидия, чийто цар бил Крес. Крес се смятал за най-богатия човек на античността изобщо. И Крес, освен че бил много богат, бил и много суетен. И като пристигнал Солон, Крес го приел и му казал, бе, атиняни, но поне си много умен, аз искам да ти задам един въпрос. Това не е добре, после така изрешават. Искам да ти задам един въпрос. Кой е най-щастливият човек на света? Ама първо ще те заведа в моята съкровищница, да ми видиш съкровищата. Отива той наистина съкровищницата на фрашкана с ценности. Пита го он е, сега кой е най-щастливият човек, на който Солон съвършено хладнокръвно казва, ами най-щастливият човек на света е един Атос от Атина. То, кой го знае, какъв е той, абсолютен човек. И Солон му каза следното нещо. Ами Атос родил се, не бил много богат, но не бил и много беден. Оженил се, имал деца, момчета били, хубаво е да имаш момчета, момчетата не умрели
в детска възраст, нали, станали мъже, те имали семейства, родили му внуци и изобщо вървял му живота, издържал се и накрая, на върха на всичко, паднал в сражение най-геройски и атиняните му направили държавно погребение на мястото, където е паднал. Защото това е най-голямата чест. И където паднеш, ако те погребат там на държавни разноски, значи по-големи онак от тебе няма. Тогава Крест леко си прибрал малко претенциите, перките и така нататък. Ето това е гръцката представа за щастие. Да имаш изпълнен, реализиран живот. Не как се чувстваш. Ние много, твърде много свързваме щастието с това как усещаме себе си. Мислим, че щастието се състои в приятните преживявания. Но приятните преживявания не са достатъчни за гърците. Ти трябва да имаш и една обективна мяра, и тая обективна мяра идва след смъртта. Това не е точно обективна мяра, по-скоро ти е външната мяра. И външна мяра в такъв смисъл, че другите, които гледат отстрани, интерсубективна е по-правилно наистина, тези, които гледат отстрани, те преценяват и казват, да, действително това беше живот за завиждане. Демократична мяра. Почти. Това беше живот за... Това е един разказ. Нали, реално, нали, това е най-красивия разказ за това как един човек е живял. Нали. Макар, че това може да се наречи като ето си добрия живот. Нали, точно така. Но ми харесва, че в добрия живот също ключов реквизит е също публични средства. На държавни разноски. Това си е признание. Щом полиса, щом града държава е готов да дава пари, за да погребе даден човек, нали, за да зачете неговото достоинство, значи си е сериозно. Струвало си е това нещо. И тук е същото. Значи тук е той идеал за щастие и хипи казва, това е красиво. Щастието разбрано по този начин, това е красиво. То е едно допълнително нещо, ще се го забравя. Да. Ми дойде на ум. Значи, тук наистина имаме спрямо нашите представи едно разширително тълкуване на красивото. Трудно днес бихме казали красив живот. Трудно бихме казали. Казваме красива постъпка понякога, но трудно бихме казали щастливия живот е такъв красив живот. Не, добър живот. По-скоро бихме казали добър живот, и тук ние имаме една дума в български език, тя не е станала категория. Това е думата хубаво. Значи хубаво е, има по-широко приложение, отколкото думата красиво. И живя хубаво. Хубав живот, да. Това е напълно легитимно, според мен, човека. Изказване. Да. Но ето, Богданов преводача не е решил да използва думата хубаво. Там в бележките има пояснение, че нашето красиво не съвпада точно с гръцкото калон, но не е стигнал до там да използва думата хубаво. А ние, нашия език ни предлага тази възможност и ние използваме по-широк спектър от случаи, отколкото думата красиво. Да. То не е ли даже по-близко до добро в такъв случай? Макар, че не... Е, точно това е, че то сближава етически и естетически. Да, това е, че не е точно добро, защото доброто има в него деонтология, т.е. има някакъв елемент на посочване, на задължителност, ако щеш, така нататък, на нормативност. Докато хубавото е наистина между естетиката и етиката, т.е. позволява на доброто да краси, да красивее някакси, т.е. да е по-свободно, по-естетически, нали, някакси освободено. Значи, от самото. Гърците имат наистина едно прелестно схващане за живота, което не дели стриктно красивото от доброто. Красивото и доброто са много сближени там. И това, фактически, интуицията тук е, че не може да е красиво нещо, което в известен смисъл не е и добро. Това е много архаична представа, но тази архаична представа, тя не е и на нас не ни е съвсем чужда. Сега спомнете си за този знаменит разказ на Йордан Йовков Албена, където Албена извършила престъпление, идва да я арестуват и така нататък. Цялото село се на кокошини, нали, враждебно. Когато Албена излиза да отведат стражарите, всичките се разревават, толкова е красиви. Тогава Йовко само с едно изречение казва, грешна беше тази жена, но беше хубава. И фактически, разбирате ли, доброто грешна изведнъж изплува заради красотата
Ние, макар че е грешна. Макар че е грешна, да, тя си, е, тя си има вина. Тя си е носител на вина и така нататък. Много хубаво. Не може да е само лоша толкова хубава. Да. Това е, колко пък да е лоша. Това е внушението. И се върнахме на първата дефиниция. Красивото момиче. Да. В идеал Бен е булка. Но ние също имаме тая интуиция, която сближава етическото и естетическото. И това го намирам за много хубаво нещо. В България има един етик, с който ние сме си говорили много често, който държи именно за разхубавяване на етиката. Е писал много по това. Петър Горанов. Mm-hmm. Да, той се занимава доста с такъв тип етика, която е естетизирана. Да. И е хубаво. Това е понятието, което той замества доброто, защото доброто за него, макар тук да не говоря от него, има, тъй като имаме други подкаст епизоди с него, в някаква степен се родее с фашистското. Фашизма иска да избяга, да припрочисти доброто от този протофашизъм. Да го освободи задължителността. Като го естетизира и го нарече хубаво. Но това е само една вметка. Да. В случай, даже естетиката повече не е само като основа на етиката, то е като замянка в такъв случай. При това значи в идеалния случай те трябва да са неразличими. За гърците би трябвало да са неразличими едното от другото, но това е архаично. То се е изживяло времето в наши дни, нали? Все пак правим разлика. И какво е аргумента против най-накрая? Нали? Казват, добре, самата красота трябва да е винаги красива. Нали? Така. И той, разбира се, този въображаемия трети, който участва непрекъснато, така поставеното лице. И казва, Дарема Сократ казва, не винаги, не за всеки го е красиво да бъде погребан от потомците си и да погребе родителите си. И дава, за пример, две категории хора. Боговете и героите. Да. Казва, добре, ама за тях разказа не върви по този начин. Нали, специално за погребенията. Нали, как да ги подредиш във времето погребение. Нали, някакси при тях е различно. Нали, героите умират преди родителите си, грубо казвам. Но родителите погребват децата си герои. Пък боговете какво правят? Нали, знаем как са безсмъртни. Да. И само си се скупяват. Нали, минава и ние знаем скромно с какво се е случило. Знаем какво се е случило с другите там. Преди и след него. Така че, нали, да. Тоест, той е разказ за хубавия живот. Наистина, нека да използваме думата хубав. Нали, може би някакси характерен и върви само при хората, обаче при има едни различни едни други същества има, където не става. И заради това и пада това предложение. Да. То се изостава. Иначе то от предложенията на хипи, и това е най-хубавото. От трите предложения на хипи. Не е смисъл, че има смисъл в тая работа. И сега вече тогава на следващата стъпка Сократ почва да дава предложение и тук вече се връща подходящото. Тук вече доста по-абстрактно е, че красивото е подходящото. Това е, което предлага подхождащото точно така. Което казва Сократ. Обаче тук се натъкват, нали, пак в разговора. Тук хипи и само казва да, не съгласен и така нататък. Всъщност това е разговор на Сократ с въображаемия събеседник. Хипи, наистина, това може би, не знам дали е част от аргументацията, дали това е действително диалог на Платон, че хипи действително не оказва почти никаква съпротива. Може би в самото начало малко се издразва и най-накрая, нали, се включва с някакви предложения, но те са по-скоро е така, колкото да все пак да присъства по някакъв начин. Иначе обикновено много бързо се съгласява и реално разговора тече така, както обикновено. Няма ги у нея персонажи, които искам аз, Протагор, примерно, нали, много други софисти, които някак се съпротивляват и казват, може... чакай малко, сега искам аз да управлявам разговора. Да, не създават напрежение. Може се много хода слуша само Сократ към Стоян. Не, то в развръзката хипи си казва, че изобщо му са приказки, това му е досадно да се занимава. Празни приказки. Аз го разбирам, между това. Но в това има... В цялата тази работа има логико-семантичен проблем. Ама нека да ги мине определенията и аз се опитам да кажа какъв е проблема. Каква е разликата между това, което хипи мисли и това, което Сократ търси. Тя е съществена разлика. Тя е всъщност разликата между начина, по който използва понятията обикновения човек и начина, по който използва понятията философа. Както често имаме разговор с Стоян. Да. Питай навън къде е човека, да ми кажеш какво мисля. Да, това в Семейни войни ли беше това предаване? Друго е. Не сме емокси. Въпросът е, че има разлика в познавателния интерес. Значи, хората използват по определен начин думите, философите поне преследват друга цел и ги използват по-различен.
начин. И тук пада пак тая работа, пада с един инструмент, такъв находчив аргумент. И той е такъв, че когато определиш красивото като подхождащото, отваряш възможността, дадено нещо, само да изглежда красиво, без да е красиво. И той каза тогава, обаче па не можеш да различиш дали само изглежда красиво или действително е красиво. Сега тук в живота могат да се дадат много примери. Дали да речем, дали един добре, при жените повече се вижда това, една добре направена, нагласена жена, добре облечена, с прическата, с грима, с макияжа, с всичките тия работи, може да те заблуди. Понеже при мъжете по-рядко го гледаш това нещо, може да те заблуди. И накрая, като свали цялата тая работа, да се види, че не е, всъщност не е красива, но, само изглежда. Но у мен не е като феномена, деца. Да, да, точно така. Това са кантови понятия. Тоест има някаква, по-скоро трябва да го абстрактизираме, пак има някаква фундаментална все пак характеристика, която е свързана с обекта, която просто първоначално е била прикрита по някакъв начин, така ли? Не, всъщност целият проблем е в това, че тук се отваря една тема, която за Платон е много важна, голяма тема. Това е разликата между същност и явление. Това е изконен, параден философски проблем. Дали едно нещо е такова, каквото всъщност е, или само изглежда така, само се явява по този начин. И никак не е лесно да се намери добър критерий, който да позволява строго да се разграничи действителното от явяващото се. И някакси явяващото се, привидното, това, което виждаш, винаги е било някакси до Хегел поне, нали, някакси е било маргинализирано, а подчинено, подценено или подчинено на същността, на това, което е истината. Нали, при Платон това е очевидно, не? Той търси истината, а не това, което се явява. Нещо повече, цялата Платонова онтология е изградена върху тая идея, че ние живеем в един такъв привиден свят. Сенки на сенките. Сенки на сенките. Точно така, че тия обекти, които ние възприемаме с сетивата си, всъщност са случайно такива и само изглеждат такива. Същностите, това, което действително съществува, са идеите. И то истината, слънцето. И то слънцето, което, да. Което е, но много трябва силно да кажа нещо друго. Тук вече малко като критика на платонизма. Ще кажа, че понеже Платон много засилва общото и реифицира идеите, т.е. придава на идеите реално съществуване, а пък останалите неща остават такива производни, вторични, случайни и така нататък. На практика Платон, и това според мен е най-голямата слабост на платонизма, работи с две идеи за съществуване. Удвоява идеята за съществуване. Защо? Защото ако си нормален човек със здрав разум, и трябва да отговориш на даден въпрос, дали дадено нещо съществува, с какво ще го свържеш? Ще го свържеш с три неща. Пространство, време и възможност. Това са трите причини на Аристотел, четвъртата е немощна. И възможността то да въздейства върху други неща или да търпи въздействие от други неща. Сега, ако, например, кажа, дойде от улицата и ви кажа на вас, на улицата има страшен динозавър, огромен, заплашителен динозавър. Къде бе? Къде? Вие ще ме питате веднага. Да, кога го видя? Какво прави? Да. И ние по този начин се уверяваме един друг в това дали дадено нещо го има. С идеите обаче не е така. Значи, поне те са надпространствени, надвремени, не може с пространство и време. Те и не въздействат по този каузален начин върху нещата. Само се отразяват. А само, така се каже, представляват образци на нещата, които нещата ги следват. Е, добре, сега, защо използваме една и съща дума тогава, съществуване? Защо използваме, нали, една и съща дума за двете? Би трябвало да има нещо общо. Тук обръщам Платон срещу него, защото и той нали, точно така играе с красивото. Що използваме думата съществуване? Значи трябва да имаме друг термин. Следователно има идеите нещо. Идеите не съществуват. Ами, точно така, има някакъв проблем с това удвояване на идеята за съществуване. Да, или трябва просто друга дума, нали, която не е съществуване. Или друга дума да измислиш, ама трудно е да измислиш това нещо, защото пък думата съществуване или реалност, тя
е изключително мощно понятие. Значи, това е, деца вика, това е залога на всичките философски усилия в последна сметка. Ние, нали, това искаме да знаем какво е действително. Какво е действително. И затова не можеш да избягаш много от тая работа. И затова казвам, че това си е такава системна слабост на платонистския начин на мислене, не е само Платон. Не случайно, нали, в крайна сметка, според мен, колкото и да ги съпоставяме като ин и ян, нали, Аристотел е този, който доминира днес. Точно така. В повечето случаи. Нали, тук таме се появяват някои платоници, нали, които някакси красат света със своите по-странни идеи. Но иначе, нали, Аристотел е този, който побеждава. И съвременната наука, и тя е базирана върху аристотелови интуиции. Да. Значи, те са аристотелистки интуиции. Така че победителя е ясен там. Да. Да. И вървим към петото. Към петото. Да. И сега то там е красивото, е пригодното и по-нататък полезното. И сега тук целият въпрос е вече какво може да бъде пригодно или полезно. Могат да бъдат различни неща. Mm-hmm. Могат да бъдат части на тялото, могат да бъдат инструменти, точно така. Предмети, могат да бъдат дори човешки институции полезни и така. Красивия нап. Нататък. Обаче, има един проблем с полезното. И то е, че значи, полезното е, тук ще ми извините, лек скок в логическата семантика, не повече от 2-3 изречения. Значи, полезно е двуместен предикат. Това означава, двуместен предикат означава, че когато кажеш, че дадено нещо е полезно, трябва да можеш да кажеш за кого и за какво. Uh-huh. Когато кажеш, дадено нещо е жълто, няма какво да уточняваш. Затова казваме, това е едноместен предикат. Uh-huh. Или бордо, или червена фанелка, това означава, това е едноместен предикат. Yeah. Тия предикати обаче, които се нуждаят от допълнително уточнение, каквото е нали, полезно, вредно, справедливо и така нататък, те са многоместни предикати. Mm-hmm. И в дания случай Сократ точно това разбира, нали, или по-скоро той е другия досадника, казва, даде, ама полезното, то полезното може да се използва за лоши цели. Mm-hmm. Т.е. полезно за какво и ако е за добри цели, айде, добре. Mm-hmm. Ама можеш ли да изключиш логически това, че полезното не може да се използва за лоши цели, може и тогава вече пада. Нещо може да е полезно за един терорист. Точно така, нали, да. Той, да, нали... Не може да си представиш супер полезни оръжия, да, които са също и естетически в някакъв смисъл, но дали са красиви. Атомните оръжия са доста полезни, ако искаш да убиеш точно така, зависи от целите. Доста ефективни. Между другото, това е много интересно, защото примерно пък това е почти еволюционен аргумент. Нали, че едва ли не адаптивното, нали, това, което по някакъв начин е съобразено прямо с средата. Не, так, по този начин даже мога да си го интерпретирам. Не, но полезното винаги предполага предварително поставени цели. Той е телеологична категория. Нали? Да. Так, винаги предполага това полезно за какво? С оглед на какво? Деца вика, това е елементарна теория на действието това нещо. И тук има две между на Сократ вметки, които според мен са хубави. Полезното е това, което създава благо. И казва, красивото е причинител на благото. Това пък е друга апория. Значи друга трудност е това нещо, че като кажеш сега полезното, ако красивото е полезно, не можеш да го откъснеш от доброто или от благото. Богданов е избрал благо. Това е така по-традиционният начин да се говори, но при нас гледах за сверка английски и немски преводи на диалога, там си е доброто, нали? Там няма. Но това не е от съществено значение. И сега целият въпрос е в това, че дадено нещо е полезно с оглед на постигането на някакво благо. Нещо, което ти искаш да имаш. Нещо, за което си. Добре. Причинно-следствена ли е връзката сега между красивото полезно от една страна и благото? Да. Абе, трудна работа да кажеш такова. А Обена го доказва, нали? Моля? Хубавата грешница не го доказва, че не знае. Сега, кое причинява? Трудна работа е това. Да. Защото в такъв случай излиза, че ако красивото полезно е причинител на благото, то тогава не попада в категорията. То самото благо ли е добро ли е или не е добро. И това е трудност. От друга страна пък
можеш ли да кажеш, че благото е красиво, след като то е дериват, нали, следствие от красивото. И в тия, в тия трудности тук се оплитат. Да, абсолютно се оплитат. Те, даже именно красивото е нещо като баща на благото. Почва вече и такива ниски връзки. Не, той търси, търси аналогия как да го, някаква. Да, точно така. До, доста оплитането. Да. Значи, дали пък благото не е безотносително към красивото? Тоест, между... между красивото, полезно и благото не може да има, това е извода от цялата аргументация, не може да има причинно-следствена връзка, не е каузална връзка. Щом не е каузална, тогава пада цялото такова, цялото. А не може да има само някаква смисъл, само корелация да има, без да има причина. Не, това въпросът е такъв, може ли да има красиви и безполезни неща? Може съвсем познавам, спокойно. А може и да има полезни, но не красиви неща. Може, разбира. А виж колко завършва. Аз мисля така да завършим този пети аргумент. Сократ, и аз вече не знам на къде да се обърна. Обърках се. А ти можеш ли да кажеш нещо? И ти отговаряш. Не, вместо хиби. Не, поне в момента не мога. Но както и по-рано ти казах, ако помисля, сигурно съм, че ще открия. Е, тук, тук свършва разговор. Хипи се дразни. Ще открия нещо. Тук той казва, ако ми оставиш време да помисля, тук не ме балалайкаш с тия възражения и прочее, аз съм достатъчно силен, за да го измислиш. И баща е майка на благото. Ще го измислиш на друг път. Няма как да стане това. И сега, според мен е всъщност най-сериозното определение, последното определение, че красивото е удоволствие от зрителното и слуховото възприятие. Значи, тук се появява според мен централната категория в теорията на красотата. Кант я разработва най-добре, ама те са там 2000 има години време. След това, да, има време да се появи това нещо. Само за да се разбере перспективността на този аргумент, значи в естетиката има най-такава елементарна типология, когато става дума за красивото. Красивото е нещо, което е, тъй да се каже, само по себе си. То е качество на самия предмет, независимо от това дали някой го възприема, наблюдава и така нататък. На другия полюс, да речем в Ренесанса, смята, че това е пропорция. Нали, златното сечение, това е пропорция. Това е обективно. Математика. Да, математика. То е обективно отношение. То е красиво, бе. Красиво е само по себе си. Независимо от това дали има човек, който да го възприеме и да го оцени и така. Дори може някой да го възприеме и да не го оцени, но то не представа от това да бъде. То е просто няма вкус. Красиво точно така. Ами няма съдна способност и толкова. А пък на другия полюс е разбирането, че красотата е в очите на наблюдателя и в възприятията на наблюдателя. Тоест, наблюдателя е той, който решава в последна сметка какво е. Сега, по-реалистичната концепция е, според мен, релационната концепция. Че и тук в зародиш е точно такава релационна концепция, затова е хубаво това определение. По някакъв начин предметите въздействат върху възприятията на хората и будят и ги радват. Будят удоволствие. Будят удоволствие. И сега първият въпрос е всички ли предмети? Могат и всички ли удоволствия? Защото има различни удоволствия. Тук, нали, за любовно удоволствие става дума, за мирис, за вкус и така нататък. Абе не. Не всички удоволствия, само зрителното и слуховото удоволствие. Само те попадат по тая категория за красивото. Добре, ама въпросът е сега, що ги отделяш. Тук има трудности да се обоснове защо ги делиш от другите удоволствия. И тук вече става едно препъване. После има една втора трудност се появява тук. И тя е такава. Добре, може ли, значи, непременно ли е един предмет, че е красив тогава, когато той буди и зрително, и слухово удоволствие? Да. Може ли да се случи така, че предметът да е красив, будейки зрително удоволствие, но не будейки слухово удоволствие? И обратно, будейки слухово, но не будейки зрително удоволствие. И
значи в последна сметка излиза, че за да е красив, трябва и двете да са, да са на лице. Да, да, но това е нереалистично. И това не е вярно. И това не е вярно, нали? Защото тук, да, тук е с нечетните. Нали? Точно така. Ако е един, всеки от нас би бил нечетен, така ли? Обаче, дали ако двамата заедно също сме нечетни? Гледай, всяка в аналогия, нали? Тоест, ставаме четни, ако сме нечетни. Тоест, нали, дори и двамата да имаме, тоест и слуха и зрението да създават добро, може да се окаже, че общо впечатление от тях не буди удоволствие, mm-hmm, хайде, да, така да се каже. Тоест има и такива силогизми вътре и аналогии, които се опитват. Тоест те са като система практически, така ли? Те двамата. Да, то е такава елементарна логика това нещо, но въпросът е такъв, че с такава елементарна логика, която минава без формализации, без такива... Нали, mm-hmm. Аристотел измисля формализацията, ама да, няколко десетки години по-късно. И това помага да се види къде е грешката, къде е грешката. Тук с думи само работи, но в последна сметка проблема е в това, че има непреодолима логическа трудност пред това да поддържаш, че красивото е се състои в това слухови и зрителни удоволствия. Но приносът е, че тук се появява и субективната страна за първи път. А тук е интересно, че смисъл звукови или зрителни удоволствия, че са принципно удоволствия, не просто естетически удоволствия. Не. Защото тук пък има и пак някаква така демаркация, защото ти може да си представиш, че ти изпитваш удоволствие посредством, нали, зрителния ти апарат, примерно, но то не е нещо, което е непосредствено. Ти може да четеш текст, нали, съответно да имаш нещо, което ти е някакъв образ в главата. Но може да си хапваш и пак да изпитваш удоволствие. Абсолютно. Обаче, да, значи, има, красива ли е храна? Има, обаче, има нещо, което тук липсва и което много по-късно Кант го добавя, и така картината става по-плътна. Кант добавя, че Кант казва, неговата дефиниция на красивото, една от дефинициите е такава. Красивото е предмет на всеобщо харесване без интерес. Значи, харесваш го, означава то буди чувство за удоволствие от теб. Но това удоволствие не идва от това, че чрез него печелиш, постигаш някакви цели, не това би било полезното и така нататък. Това вече дава тая съзерцателна страна на красотата. Защото целият въпрос е тук при Платон, това само се мярка, ама не е разработен този въпрос. Ами самите възприятия са много индивидуални. Mm-hmm. Това вече в 18 век го знаят. Yeah. Че те са много индивидуални и трудно споделими са. И са динамични, както казва Декарт. Ако съм болен, ще вземе пък да не ми е вкусно това, нали, ще се промени. Т.е. сетивата може да ни лъжат. Точно така. Така че, но между другото това, нали, тази целесообразност без цел, всъщност противоречи на посоката, в която се развива диалога. Защото всъщност допълва 6,5 варианта е точно към полезното. Да, точно вместо така, пак се връща към полезното. Да, вместо да изключи полезното и да вървим към естетическо, точно кантиански смисъл. Нали, т.е. да няма смисъл, просто без полза, без цел, аз виждам нещо, което ми харесва, нали, което възприемам по определен начин като красиво. Mm-hmm. Нали, но уви, нали, всъщност разговора отива, нали, то пак по волята на Сократ към ползата, нали, mm-hmm, което е вече последното. Като тук в отслабен, в отслабен вид се появява. Защо, yeah, когато той трябва да реши този въпрос, защо папаш тия удоволствия, зрителни и слухови, ами те са най-безвредни. Добре, ама като въведеш категорията безвредни, ти вече си в полето на полезното, mm-hmm, защото си на полза вреда играеш, и се оказва, че и това не става. И сега как завършва цялата работа? Хипи с известно облегчение казва... той казва, вижте се, това са празни приказки. Да. Това е губене на време цялата работа. Глупави бъртвежи, тревнаво аргументиране. Това са празни работи, ние си губим времето. Хубаво е това или красивото е това, да направиш красива реч, да отидеш красива реч, да изкараш някой лев. Какво толкова? Казаха го самото начало, нали? Що беше нужно? Да, какво тук си на 40 страници с диалог водим и такива неща. Обаче, накрая, финалния абзац, финалното изказване на Сократ, то вече е много сериозно. Той каза, има обаче нещо в нашия ум, нали, пак така с тоя въображаемия събеседник, което не ни дава мира.
което ни кара да отидем отвъд тая непосредствена полезност на нашите действия, стремежи и неща и така нататък. Има нещо, което ни ръчка непрекъснато. И лошото е, вика, че живеем под един покрив с него. Той е в душите ни това нещо. И затова няма отърване от това. И сега от тук вече хората се разделят на две. Значи едните хора, те и повечето хора са така, те живеят с своите целеполагания, стремежи, въжделения и така нататък, гледат да си постигат целите и така нататък. Има обаче малко наброй хора, Сократ и няколко други такива, които това не им е достатъчно. И те искат да знаят какво е в действителност, да. Каква е действителността винаги, какви са нейните характеристики изобщо. Да. И те са тия, които търсят, нали, прецизни определения на понятията. Това е те, те са доста досадни, нали, смисъл на пара. За другите са досадни, разбира се. И за себе си в някаква степен той казва, нали, действително ми се случва това, за което говоря. Вие ме удувате и ругаете, и той също, онзи другия, дето е третия, неговия покрива дец. Тоест, нали, но може би е необходимо да търпя всичко това. Нали, някакъв човек, който не прекъсва. Нищо чудно, навярно имам и полза. Нали. Затова, хипи, аз мисля, че съм млад и че съм имал полза и от общуването си с вас двамата. И смятам, разбрах какво иска да каже поговорката. Трудни са красивите неща накрая. Но всъщност това според мен е точно, че когато искаш да разбереш нещо, нали, реално това е доста... доста неблагодарно, но все пак може би имаш някаква полза. Тоест, нали, той е типичен на политичен такъв диалог, нали, в който нищо не става в крайна сметка, само деца. Но не сме си изгубили времето. Само деца изгубихме времето, но без да го изгубим. А дали е изпитал естетическо удоволствие от водене на този разговор? Не съм много сигурен дали точно естетическо удоволствие е изпитал, но въпросът е това, че сега вече малко тая логико-семантична нотка искам да включа. Вижте, обикновено, когато във всекидневната реч си служим с понятия, ние нямаме нужда да ги дефинираме. Няма нужда, да речем, като използвам понятието приятел в едно мое изречение, да си давам сметка да аналитично, нали, какво е това приятел, нали, какво разбирам под приятел. Или като кажа думата дом, да рефлектирам върху това и да мисля какво е дом. Сократ обаче ще накараме. Обаче, значи, тази употреба на понятията я наричаме интуитивна употреба на понятията и тя се корени в нашата естествена езикова компетентност. Тоест, когато учим езика, когато учим даден език, ние заедно с думите се научаваме и как те се употребяват, и затова не ни е нужно да ги дефинираме. Интуитивно усвояваме техните стандартни или обичайни значения. Ако се появи някакъв по-специализиран термин, тогава вече е нужно да се рефлектира върху. Тоест, по-скоро ние не знаем до голяма степен какво значат те, но знаем каква е тяхната съобразност прямо моментите, в които трябва да ги употребяваме. Да. Това е цялата работа. Ние знаем как правилно да говорим, така че другите да ни разберат. Това е, до тук е цялата работа. При философията обаче, и това е, така се каже, първостепенно задължение на философията, ние сме длъжни, когато използваме понятия, да рефлектираме върху техните значения. Защо? Защото философските понятия са общи, много общи, и там не можеш да се уповаваш на уговорени значения. Тоест, точно защото с проблематизации работиш, когато опре работата да говори за справедливостта, трябва да рефлектираш върху това, какво разбираш под справедливост. Иначе няма смисъл самото философстване. Така че имаме два вида употреби. Едната е интуитивна в всекидневния език, другата е рефлексивна в философската работа. Затова и философската работа е такава работа върху анализа на понятията. Има една малка книжка на Жил Делос, що е философия, в която той казва, че едно от най-важните неща за философите е да работят с понятия. Тоест, нали, тези понятия, които са отворени, те непрекъснато хем се повтарят, хем се различават едно от друго. Ревизират се. Има, да, едно отворен хоризонт. И, нали, затова философите са важни, защото те работят с понятия. Той ги сравнява с науката, между другото. Тая е много малка книжка, но доста трудно за чете и много, много сериозен текст. Тя е много плътен текст. Много плътен текст, да. Така че в нея може да видиш едно съвременно обосноваване на това, че работата на философа е работа с понятия. Нали, като това се разграничава от изкуството и от науката. То е интересно, когато се дискутират, нали, и когато имаш разговор, в който се използва някакво понятие,
колко време той може да се държи като отворено понятие до момента, в който вече се конкретизира конкретното нещо, което имаш ти предвид за него. Защото ние това го имаме. Да, много пъти, дефиниции. Да, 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 именно. Не, значи, интересен е въпроса, кога се налага преход от интуитивната към рефлексивната употреба на понятията. Живота понякога ни изхвърля, принуждава ни да рефлектираме върху обичайни понятия. Нали, представи си следното нещо. Имаме някакъв много стар, добър, верен приятел, на когото ние имаме огромно доверие. И този човек по силата на някакви обстоятелства ни разочарова, предаде, излъже или нещо такова. И това, разбира се, те наранява някакси, това те разочарова, това нещо. И тогава, в такива случаи си казва, чакай бе, той е истински приятел ли? Какво е това? Аз изобщо, какво е приятел? Това ни кара да почнем да си ревизираме разбирането за приятел. Дали пък нямаме прекомерни очаквания? Дали нямаме прекомерни претенции? Такива неща. Значи самия живот ни тика в отделни случаи към това, докато за философията. Да сме по-аналитични, да. Ми, философията, пък и това и е съзнателно поето задължение. Дали, да си контролира рефлексивно понятийния апарат. И така философите си и разбират помежду си, когато си експлицират понятията. Аз предпочитам не дефиниране, а по-скоро изясняване на понятията, защото в науката се дефинират. Да. При дефиницията имаме застопоряване на едно възможно значение и казваме, под това ще разбираме точно това, за да можем да оперираме лесно с него, да го използваме теоретично. В философията по-скоро не работим с дефиниции, точно защото всички понятия са на тезгяха, те са на пазара и винаги подлежат на преразглеждане. Да, точно това. Е, това е Делёз, който също може да го видиш в тази книжка. И това е нашия конфликт за дефинициите и това, което ти казвам, че винаги нямам проблем ти да работиш с някаква работна дефиниция. Пробвай се, тествай. Да. Но аз не мога да остана в нея като философ, нали? Да, докато юрист съм длъжен да го направя. Правото е на другия полюс. Там са задължителни дефинициите, защото не мога да използваш иначе. Там затова има едни допълнителни разпоредби, там се казва какво има предвид този закон. Като тръгне да говори за нещо, там се има предвид. Ето това, жилищен комплекс затворен тип, означава това. Да се върнем нашата любима тема, етажна собственост. Колко кент има? Аз, понеже наскоро тук около последното решение на Конституционния съд, с което се отмениха част от промените, четох безброй пъти това ужасно решение номер 3 от 2003 година, което на практика забранява да се пипа в правомощията на конституционно дефинирани институции. И там имаме едно, според мен, скандално разширително тълкуване на форма на държавно устройство и управление, което Филчев предлага. И просто се чуда защо 10 души високо квалифицирани юристи са го приели това нещо. Ама ето, виж, и там има разклащане на дефиниция. Дори да има някой път дефиниране понятия, самите дефиниции съдържат други понятия, които се нуждаят от дефиниране, такива, нали, легални дефиниции липсват. Освен това, в правото и друго нещо има. То е важно, че когато въвеждаш нова дефиниция, това трябва да стане по нормирана процедура, по нормативно зададена процедура от авторизиран орган. Значи, ако аз реша да въведа нова дефиниция на това какво е непредумислено убийство, нищо не следва от това. Това трябва да го направи законодател. Ето, това е едно от нещата, които казвам най-често на студентите си, че в правото няма верни или неверни дефиниции, хайде така да кажа ли определени. Има валидни точно и невалидни. Точно така. За мен, нали, дефиницията ти е невалидна. След като е невалидна, аз не мога да работя с нея. Нали, като юрист, като философ, разбира се, че мога да тествам. Може да размишляваме колкото искаме. Но не е валидна. Просто не това разбира закона, не, нали, тъй като закона смисъл, е казал какво разбира. Тоест, нека смисъл, закона има нещо като речник, грубо казвам, на тия дефиниции. Да, дори той го и създава. Да. И то не е формализирано като такъв речник. И то не го интересува нищо друго. Никакви други речници не го интересува, така да се каже. Да, той има ексклузивен характер, той изключва всичко останало. Ако не е дефинирано нещо.
Е, тогава е проблем. Ама па не можеш да дефинираш всичко. Макар че нали, виждат невероятни дефиниции, нали, включително за пчелен рояк, примерно. Нали, сме си говорили друг път. Много интересни дефиниции, защото се опитва. Нали, в крайна сметка, очакването от правото е наистина той да не предизвиква философски дебати. Защото ако 50 минути говорим за това, що е пчелен рояк, ми ние кога ще решим спора? Какъв добър въпрос? Кога ще решим спора? Нали, да. Така че той трябва да спре спора. Нали, в този смисъл, нали, я живея под един покрив с един юридически философ. Нали, и нали, виждам това. Това напрежение, това е един се кара, но в крайна сметка какво се прави? Трудно е, как да кажа, справедливото. Няма ти идвам на гости. Нали? Това е... Не, не, но ето да речем тези пък недефинираните неща. Да. Това пък е полето на творчество на правото. Интерпретация. Тук има, първо има дискусии между учените юристи, които знаят, че дадено нещо е останало неопределено, тук има правна дискусия и после вече работят съдилищата. Ако те ви върна за малко към разговора... Да, точно ще кажа, че няма дефиниция за красиво в правото. Правото си е позволило да прави страшно много дефиниции, но да. Само да завърша това наистина, да видим връзката с правото, че правото не дефинира красивото. Да. В някаква степен. Но, да. Тоест в някакъв смисъл красиво е, но не е готово. Но не е готово? Да. Кое е готово? Не, според мен то няма и как да има. Да. Няма и как да има обвързваща дефиниция, защото в крайна сметка красивото е въпрос на вкус. Въпрос на вкус. И той е вкус, колкото и да го обобщаваш, нали, да го вкарваш в някакъв курсет и така нататък, той си остава обаче, субективен. Обаче, според мен, е възможно. В една тоталитарна държава е възможно да се дефинира красивото. Да. И е възможно да се превърне в юридически валидна категория. Супер! Да. И това може би е много важно нали, философията да удържа тези победи спрямо правото. Както и примерно много по-важно за правото понятие, според мен, трябва да бъде удържано като философско, не като юридическо, макар че се операционализира и много път съм занимавал с него. Но всеки един от нас тук се занимава. Това е справедливото. Нали, справедливото, нали, в момента в който започне да се държи като юридическо понятие, е повече от жалко. Съжалявам да го кажа, да, макар че то трябва да бъде юридическо, иначе как да направим справедливостта, нали, ако не е юридическо понятие. Въпреки това, в момента в който пресече тази демаркационна линия, дето разпращате, в момента в който отиде в правото, и то просто не е адекватно това понятие справедливо. Колко юристи, нали, теоретици са занимавали, нали, с формализация, с някакси, и ето, нали, когато говорим за неимуществените вреди, които се обезщетяват при една катастрофа от смъртта на близък роднина, и изведнъж се превръща в една табличка, която тази справедливост може да работи само като математика. Ама това е жалка сянка. Да, това е редуцирана такава, да. Съвсем урязана. Работи, всичко е наред с справедливостта, обаче няма нищо общо с справедливостта. Ами, като имам, чили. Да, имам един приятел... Може би в много по-голема категория. Да. Имам един приятел и колега в Нов български университет, който е финансист, той преподава финанси. И от години си блъска главата над въпроса как да се за данъчната справедливост. Как да се измисли такава категория, която да позволява да се преценява дали данъците, които държавата налага върху гражданите, са справедливи или не. Ми не можеш да намериш операционно такова понятие, не, което да действа, да се вика, като машина. Да, и не го дефинираш. Това е най-важното. Това смятам, че е едно много важно. Един отказ на правото да дефинира. Значи тества го, пробва. Я пробвам така сега. Това дали е справедливо. Вкарвам някакъв принцип. Нали, вкарвам нещо, което е по-така на ръба на правото като норма, защото това не е норма. Принципът е на всеки му в своето, примерно. Ако звучи точно като плато. Нали, око за око. Ама... крайна сметка, да, не знам какво приложим. Е. Да, не знам какво е това. Тоест, тества, но не дефинира. Нали, има понятия, които са чисто философски, те винаги се държат отворени. Нали, това е всъщност шанса, според мен, на правото да се променя, да се адаптира. Някаква степен е красивото на правото, може, ако трябва да го естетизирам като термин, като подход, но наистина правото внимава с управление. Тоест, осъзнава факта, че в момента, в който се е опитало да дефинират подобни понятия, нали, това е имало много негативен ефект. Нали, излага се. Грубо, още по друг начин. Правото ще се изложи, ако изведнъж фиксира и каже, това е справедливо. Тук като, нали, едно абсолютно не е такова информирано мнение, но с тебе сме си говорили покрай върховните съдии в щатите. Да. Помниш ли това, което бях ти казал един път? Защото техните върховни съдии се казват justices. Да. Не са judges. И съответно те са справедливости в някакъв смисъл. Нали, те са ти, аз казвам, да, информирано мнение, но практически, може би, при тях справедливостта идва от това, каквото кажат тия. Възможно е.
Не, да, те имат, имат огромна власт. Де се казва, те имат последната дума. Ще има ли аборт или няма? По всички дела. Значи, по, както граждански, така и конституционни, всякакви дела. При тях, стигнали при тях, това е последната дума. Решение на Върховния съд може да се ревизира само от друго решение на Върховния съд. Няма как иначе. Да, идете ми, че в някакъв много литературен прочит може би те куват справедливост. Ами това е съдебен реализъм. Правото, нали, в крайна сметка и справедливостта е това, което пише в съдебните решения. Да. Нали, каквото се случва в съдебната зала. Влез там и виж кое е правото, мисля, отчетеш законите. То, затова между другото е много това, важно с оглед на тая абсолютно принципна недостатъчност на най-общите категории да бъдат еднозначно дефинирани. Затова е нужно от отсрещната страна да има мъдрост на съдиите. Трябва да има такава разсъдъчна способност. Нали, Аристотел вика фронесиства, да. Практическа добродетел. Оценъчна способност. Значи съдията трябва да може в тия пространства, които му отваря луфтове, които му отваря категориалната рамка и които не може да ги затвори тия неща, да може да оперира и да дава наистина. Той я дава справедливостта, но тя не е така, не е писана. Не е писана справедливост. И най-жалкото е в някаква степен, че правният позитивизъм, който доминира, успя да изгони, буквално да изгони думичката справедливост от нашия граждански процесуален кодекс. Значи в предишните редакции, които бяха от средата на миналия век, нали, отменени преди около 15 години и повече вече сигурно, имаше думичка справедливост, която се използва в гражданския процесуален. В момента има в наказателния, там казва, че около очевидно несправедливо наказание, т.е. обратното трябва да бъде отменено. Но в гражданския процесуален кодекс преди казваше, ако не можеш да намериш закон, ако не можеш да намериш нищо по аналогия, тълкуваш, там правиш, мъчиш се, най-накрая решаваш по справедливост. Нали, т.е. има едно признание, че да, последната дума да, има справедливост. Да. Ако нищо не е написано, не е казано конкретно, не можеш по никакъв начин. Ани, позови се на справедливост. И тогава джиджа става джастис. Да. А сега го няма. Сега го няма. Изгониха справедливостта. Няма я. Да. Такова нещо не можеш да позовеш, ами така е справедливо. Трябва да го криеш. Е, това е, нали, с Дарин Тенев имахме разговор тук за легендите в правото. Справедливостта стана легенда в гражданския процесуален кодекс. Защото тя вече не също някога имаше и значеше нещо за правото и постановяване. Сега се мълчи. В някакъв смисъл ние подхождаме доста несправедливо към днескашната ни тема. Но е пък като... красиво. Като, нали, изцяло я приключихме с изцяло друга тема, не, нали, която не, е близко. В крайна сметка това последното е по-скоро инерция или импулс. Да. Точно така. Аз искам само да ви върна към това, защото ми стои нещо като тема още, от която ти го спомена, че, нали, има някакво взаимодействие. Нали, между, не помня дали ползваше думата взаимодействие или съответно нещо друго. Където аз си го интерпретирах също по следния начин, че може би пък красотата може да е продукт от взаимодействието, което е между някаква квалия, която е примерно на конкретните физически неща или действия или каквото и да е, и съответно това възприятие, което е на човека. То да не присъства по-отделно само в едното или в другото, зависи само от едното или от другото, а съответно то е някаква комбинация. Това е и моя възглед. Нали? Аз се придържам към релационен възглед за красотата. Че красотата нито е на самите предмети, нито е само в душите ни. Красотата е в особен контакт между предметите и душите ни. И това, което сме ние, нали, вътрешния ни мир и така. Нататък. Сега, малкото искам да се върна за момент. Нали, може ли... Ти си прав, Стояне, че тоталитаризмите се опитаха да постановят вкус. Т.е. с юридически средства да наложат определена представа за красивото. Само че тя е толкова жалка и толкова редуцирана, че тя служи като намордник на художниците. В някакъв смисъл тя обезсмисля самото правене на изкуство. Да, защото изкуството е свободна дейност. Може би и не... да не забрави това да кажа. Значи, много интересно развитие има, ако се погледне дългосрочно развитието на изкуствата, ще си види нещо много странно. Колкото по-върви изкуството към... Да. Само съжалявам, че те прекъсвам. Да. Не знам, що не си трепова. Той се чуваше добре, но сега просто малко повече се отвърчи. Сега тя му да излезе от кадър. Да, добре. Колкото се върви, се приближаваме към нашата епоха,
толкова повече губи значението си категорията красиво за хората на изкуството. Тях все повече ги интересува грозното. Грозното и по-скоро новото ги интересува. Всъщност нормативното, нормативният идеал техния е да направиш нещо, което друг не е правил. Някаква провокация също. Не. Може да има антиестетика, да. Ама да, според мен има, особено последно време, грозното е много сериозен обект на естетическото. В смисъл, то се развива, интерпретира се, защото то пък показва, има много повече послания, така се каже, се откриват в момента от грозното. Една снимка на умиращо, не дай си Боже, нали, дете да речем, нали, какво красиво има в това. Нали, никой не естетизира, но всъщност понякога грозното ни казва много повече за живота, който живеем и за света, в който споделяме някакви неща, отколкото красиво. Така че като социална критика, като политически жест, нали, грозното всъщност може да бъде изкуство, което значи повече, отколкото нали, това стереотипно разбиране за изкуството като нещо за красивото. Нали, в този смисъл, според мен, нали, то не е направено да те радва, то това е по-скоро по друг начин да те вълнува. Нали? Да, вълнувате, но пак е, как да кажа, да, създава този контакт, който ти казва. Ангажиращо е. Нали? Ангажирате по някакъв начин. И според мен, нали, това е един също от критиките към Платон, че всъщност за него грозното, нали, друг път мисля, че сме говорили, нали, има ли идея за грозното? Ми не. Нали, те грозното е по-скоро като лошото, нали, липса на добро, липса на красиво. Нали, тоест, но не е така всъщност според мен. И ние, когато имахме един друг епизод за грозното, си говорихме различни интерпретации на това. Всъщност грозното е страшно по-разнообразно. Нали, от този монизъм на красивото, нали, което го има и тук, нали, тая идея и всичко е едно, винаги също красиво за всички и така нататък. Нали, това нещо Платон се опитва да го държи, нали, Сократ. Докато грозното може да се позволи да бъде каквото и да е, всякакво. Нали, смисъл, то е огромно разнообразен. Нали, то е много по-генеративно е някакси. И в този смисъл нормално е естетиката да има интерес към него. Нали, макар и този интерес понякога да е изроден. Нали, т.е. може да се чисто морално да бъде укорен. Нали, в смисъл сега за кворовиш там в тая грозотия. Нали. И въпреки това, и това е другия, нали, тук вече идва напрежението между етика и естетика. Нали, вече когато не е красивото основния обект, нали, тогава можем да се съединим и да се стеснем ръцете. При грозното изведнъж, нали, морала надига, нали, глава и казва, чакай, малко, какво правиш, къде отиваш, нали, що го правиш това нещо червило? Просто, я го махни. Просто си представих, защото като каза ровиш. Е много конкретна дума, много конкретен глагол. Много специфично някакси. Естетиката рови. И какво намери? Какво ли не? Добре, момчета, искаме ли да завържем разговора с един такъв благ финал, с един красив финал? Нали, имаме ли нещо, което искаме да прочетем като за край, Стояне? Нещо скажи и за парите. Той фактически го каза последното. Фактически той, последното изказване на Сократ, то е, тъй да се каже, истинското послание на диалога. Трудни са красивите неща. Трудни са красивите неща. Това е просто. Нали, което завършва, и то е като цитат малко, нали, като поговорка е. Но нали, това е отворения край всъщност. Затова, че нали, слава Богу според мене, Платон и Сократ не е доказал правотата на Платон, че красивото е едно и то е. Нали, е казал, че е трудно. Тега в смисъл, да, в смисъл. Ми иска усилие, напрежение, работа иска и такива неща. Да. Не като в Инстаграм, от сега ви казвам. Не, особено ако искаш да го дефинираш. Значи, ако искаш да го разбереш е едно, или да го преживееш да едно, друго е тръгнеш ли обаче да го разбираш и да му даваш някаква категориална рамка, трудна работа. Това какво беше един принцип, който отдавна бяхме коментирали за това, че като го видиш и го разбереш. Това е принципа на порното. Това е порнографията, да. Не исках да го казвам. Но... ще знаеш като го видиш, да. Какво е порнография, ще се сетиш. Добре, следващия път малки хипи. малки хипи по-нататък. Измислили сме го. Измислили сме. Ама няма да предаваме. Добре, значи тук е тайна майна. За сега траем. Супер. Христо, благодаря ти, че си удари пак време с нас да... моля, няма защо. Да разговориме Сократ и тук да го... Тук не усеща ли, че сме на една маса, като на тия маси, като викат духове малко? Усеща ли така? И фащаме и викаме Сократ. Понякога така го усещам. Че хипи, че протагорчи, тия старите суписти. Всичките, да. Някои правят пари, други не. Да. Примерно, ние сме от другите. Да, ние сме сократици. Да. Говоряки за пари, също е време да благодарим и на нашите зрители и слушатели, които бяха с нас през целия епизод.
И съответно да апелираме, че ако все още не ни подкрепяте под една или друга форма, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.